Уважаеми съграждани, скъпи жители на община Балчик, наближават най-светлите и празнични дни от календара – Рождество Христово и Новата година. Време, в което очакваме усмивките на нашите деца, внуци и близки да изпълнят домовете ни с топлина и надежда. В тези дни отваряме сърцата си за доброто, но е редно и да се запитаме дали през цялата година сме били съпричастни към болката и трудностите на другите. Нека през новата година бъдем по-добри и по-отговорни към света, в който живеем. Да помагаме на хората в нужда, но и да се радваме искрено на успехите на околните. Вярвам, че наричанията на коледарите за здраве и берекет във всеки дом ще се сбъднат. Можем с гордост да кажем, че живеем в едно от най-красивите и плодородни кътчета на нашата родина, но то е такова и благодарение на нашия труд, постоянство и всеотдайност. Затова, нека и през новата година продължим заедно да работим за просперитета на града и общината ни. Нека се радваме на здраве и умножаваме благата си. И най-важното, нека новата 2026 година бъде мирна. Честито Рождество Христово!